Здравейте хора, аз съм Петур Петур или както ми истинското име Данаил. И сега ще правя прогноза за мачовете кръг 5 от груповата фаза на Шампионската лига. На някои мачове ще си дам прогноза, за други ще си дам само победител, за други ще кажа кой ще спечели. Лацио Селтик. Лацио ще спечели, няма друг вариант. Лацио ще спечели с, да кажем, 1-0. Шахтьор Антфемп ще направят уникален матч, например 2-2. Бих казал 2-2. Ще бъде равенство, но голямо равенство. Ще има много голове. Като цяло, да. Милан Дортмунд в Милано е този матч, така че бих казал, видях и предишните мачове на Милан. Като цяло не има много резултатен сезон този. Бих казал, че Милан няма да загуби. Или голямо равенство, или малка победа за Милан, нещо от сорта, или 1-0 за Милан, или 2-2 или 3-3. Фейнорд, Атлетико Мадрид, това би трябвало да е на Фейнорд стадиум. Фейнорд няма да се дадат. Да кажем, че 3-2 за Атлетико Мадрид. Това бих казал. ПСЖ Нюкасъл, това е на Парк де Принцес. Ако не се лъжа, така се казваше. ПСЖ няма да спечели този матч. Нюкасъл ще бие или ще направи равен. Или Нюкасъл ще направи победа от сорта на разликата един гол, например 2-1. Или ще направят равенство от сорта на 1-1. Или 0-0. Това ще. Няма как да няма голове. Не знам, що казах 0-0, но няма как да няма голове. Барселона Порто, сега Барселона, може би, не знам дали знаете, но това ми е любимия отбор. С малко по-лошо в криза са. И според мен ще направят нещо от сорта на 1-0, както направиха в Португалия. 1-0. И ще вкара гол, например, да кажем. Не знам, честно казано. Young Boys Червена звезда, това е в Швейцария. Young Boys ще спечелят с 2-1, например. Man City Leipzig, няма как Man City да загубят, ще спечелят с 2-0. Не, с 3-1, айде, 3-1. Галатасарай Man United, Галатасарай ще спечелят с 3-1. Севиля ПСВ ще спечелят със сигурност с, да кажем, 2-0 или 3-0. Барен Копенхаген, Бар ще спечели с 4-1. Реал Мадрид Наполи, това ако не се лъжа е на Сантьяго Бернабеу, ще спечелят с 2-1. Или ще направят равенство 2-1, не знам. Те автоматично вече са се класирали по-напред и да. Реал Сосиедад Залцбург. Реал Сосиедад ще спечели с 1-0. Брага Юнион Берлин 0-0. Арсенал Ланс 4-1 за Арсенал. И Бенфика Интер. Интер ще бие със сигурност с резултат от 4-0. Това бих казал. Или 3-0. Чао, ако ви е харесало видеото, лайк нагоре и абониране. И чао, до нови срещи!